През 2019 година, както всяка една от последните 4 години за нас, Пловдив се променяше. Преди дни навършихме 4 години от нашия проект, от нашия семейен бизнес. Място, което стартирахме, когато улицата, на която снимаме сега, не беше пешеходна. В целия квартал се вижда голяма промяна. Последната една година се направиха много нови обекти. Да, някои естествено се филтрират, затварят, отварят се нови такива, но хората, които започват с конкретна концепция, успяват. Фестивалите, с които бе познат Пловдив на публиката в България, останаха движеща сила и на, това е мое лично мнение, и на 2019-та. Говоря за събития като Нощ на музеите, като One Dance Week, като фестивалите, които се провеждат в Капана. Така че разчитаме тези успешни събития да присъстват постоянно в следващите календари.